знам вие в крайна сметка доколко се сблъсквате с това. Сега в началото, понеже независимо от големия опит, винаги имам най-цинична отреска, когато съм тук. Малко може би ще ми припери гласа, ще ми се притеснявам. Това е от притеснение, защото съзнавам кой седи пред мен. Един като уважението към нас. Така че, с дигане на ръце, може би, колко от вас наистина са имали реален проблем с липсващите стойности. Колко от всички останали въобще са чували, че това е проблем. От всички, всички заедно, да. Колко са чували, че това е проблем. Така, значи, обзето заставам пред една аудитория, която в части знае защо за гадност е това. От друга страна, може би ще е интересно да разбере действително. В анонса, който беше отправен от Junior, там звучеше нещо много специално, имаше намесени наистина съчетания като невронни мрежи, но аз си дадах една сметка, че да стигна до невронни мрежи, трябва малко преди това да кажа и нещо. Тоест, нещата, които мен лично ме вълнуваха, когато аз почнах да се занимавам, по-скоро нещото, ъгъл, от който аз погледнах нещата, липсващите стойности, когато въобще тръгнах да се занимавам с тях и резултатите, които получих, са действително в този контекст. Разделянето на проблемите, които съществуват извън. Така че, хайде да... представя обзето темата. Първо ще ви спомена за различните видове липсващи данни или липсващи стойности, причините за тяхното появяване. Нещо, което аз лично смятам, че е в основата на целия проблем, механизмите и съзнаването на това, че има различни механизми, когато става въпрос за анализ на липсващите стойности. Ще поговорим за това, какви са подходите за решаването на тези липсващи стойности като методи за така нареченото въвеждане, имичката импутиране не ми е речено, въвеждане на липсващите стойности с много бърз преглед на какво е сингъл или единично въвеждане, какво е мултипъл, нещо, което е изключително важно, защо действително съществуват двете концепции за сингъл и за мултипъл. И съответно всичко това ще се опитам да го оформя с някакви примери, които да бъдат достатъчно изчистени, за да покажат идеите ми върху това, което ще коментираме. Не са практически примери. Те са симулации, по просто причина, че в един практически пример има много препроцесинг до самия анализ. Този препроцесинг, аз в момента изхождам в позиция, че вие го знаете. Знаете как да стигнете до едно нормално разпределение на данните. Знаете как, ако не е нормално, как да трансформирате вашето разпределение, така че да бъдат изпълнени концепции на един или друг метод. Предполагам, че го знаете. Ако някой не го знае, да си го набави като информация, като знание. Просто в момента ще се опитам да представя идеите на липсващите стойности, а не точно техниките в конкретна специфична ситуация, защото всяка една ситуация е много специфична. Така че основно може да разделим проблемите на липсата на данни на два типа. Unit и item. Unit, представете си, вие провеждате изследване, чух, че някои от вас се занимават с социология, това е много типично, когато имате проблема на това, че някой не желая да го. Тогава въобще данните, които може да заберете от тази единица, практически липсват, това е личният unit noise. От друга страна е случай, когато вие сте събрали някакви данни, получили сте някаква база данни, но за определени стойности, валюта на отделните променливи, имате липсващи позиции, дупки по една или друга причина. И тук е големият въпрос защо. Третия аспект на всъщност в контекста на Item No Response е така наречените грешни данни. Това е може би най-големия ужас на изследователя, защото когато те са някакъв тип outlier или нещо, което може да бъде идентифицирано, това е
Добре. Но представете си, когато имате нещо в контекста на вашите разпределения, а въпреки всичко не му е мястото там да теоретизирам. Да се представим, че е така, някой е излъгва за възрастта си, но в крайна сметка е посочил възраст, която не е 125 години. А е казал, че е на 35, а всъщност той е на 29. Тогава имаме наистина голямо. Така че акцента, тъй като тук става въпрос за една цяла вселена, в конкретния случай ще бъде в така наречения item number. В случаите, когато имате липсващи стойности, когато вече имате вашата база данни, предполагам, че вие по един или друг начин сте структурирали unit no response или по някакъв начин държите сметка за него и се концентрираме само върху случаите, когато ще имаме item, т.е. дупки в базата данни. Така. Отново да повторя. Много важен аспект в всички модели изследвания е механизмите на проява. Различават се три механизма. Първите два са, когато данните са абсолютно случайни. Значи представете си, случайни в контекст на теория на вероятност, случайност, стохастика. Втория аспект или втория механизъм, който се разглежда, е така наречения мистик рандъм, просто случайно. Тоест, имаме поява на липсващи стойности, които зависят от някаква променлива, която вие не сте анализирали, но тя не влияе върху вашата база данни. Така, и третия, тези два механизма на всичкото отгоре се наричат игноруеми механизми. Игноруеми от гледна точка на това, че по самия анализ методите, които могат да се прилагат за тези два механизма на проява на липсващи стойности са доста сходи, т.е. се използват на всички методи. И третия случай, когато имаме липсващи, не случайно липсващи стойности. Т.е. появата на даден липса е в пряка зависимост, е подчинена на вероятността, която следва от значенията на съответната променлива. Представете си, хората, които имат високи доходи, ни показват, не дават информация за техни доходи или ги крият, или ги изкривяват, или ги лъжат по някакъв начин. Жените, които са над 65 години, не си показват възрастта, не си казват възрастта или лъжат за нея. Защо ми, значи лъжата за тебе пак е липсваща стойност, въпреки че има. В контекста на анализа би трябвало да е така. Тоест трябва да детекнем, че една стойност... Ако успеем, да. Тоест трябва да държим сметка, че дадена стойност може да бъде и не на място, да не бъде истинска. Тоест мислим в по-общо понятие и да го има, но не е ваш. Така, тук е момента, в който аз, както ме посъветвате, трябва да се сваля език. Може, вие непрекъснато държите сметка за тези механизми и непрекъснато да ги гледате пред вас, защото те са в контекста на решение на всички задачи. Той се съвлече да ги покаже, да не забравиш. Червеничкото са и червеничко, а белите са окей механизмите, но червеничкото са и капата. Така, нещо много бързо, защото един, всъщност доказано е, предполагам и вие знаете, че един от най-добрите анализаторски инструменти, които изтежаваме, всъщност са нашите мозъци. И нашите мозъци. И може много добре да се справяме с това, да правим асоциации. Големият проблем обаче е, че не може да правим, да обработим големи бази данни. Това не е проблем. Както и не може много добре да напасваме нашите модели за кратко време, дали дълъг период от време, дори и тогава не се справим добре. Но от гледна точка на асоциацията и релациите, които може да правим, всъщност може много добре да се справим. Затова една представяне от гледна точка на това тези, които най-вече не са запознати с липсващите стойности, да получат усещания за това, какво точно те представляват. Направил съм една база данни, тя е текстова, липсващите стойности са означени с питанки, по някакъв механизъм, подчинено на липсващи напълно случайно или само случайно липсващи или не случайно липсващи, аз съм махнал дадени значения. Вие
опитайте се да разчетете текста, който след малко ще ви покажа. Значи първия случай, когато имаме напълно случайно липсващи стойности, с 50% липси. Т.е. 50% абсолютно случайно аз съм взел и съм махнал букви или интервали или всичко останало. Опитайте се да прочетете. How big? Problem with missing data. Къде е този алгоритъм? Някой не се използва мозъка за това значение. Така, при 30% в контекста на този механизъм, нещата вече са малко по-ясни. 20% имате преди, че тук дори интервалите са отделни стойности, които аз също съм махнал, защото те са значещи в един текст. Не знам колко от вас са занимавали с текст майнинг. Много добре знаете, че тези така наречени свързващи думи или там всичко останало, те са просто кошмар за текст майнинг. Препинаторите знаци missing values. Да, включително всичко. Да, и препинателните знаци. В случая, но така или иначе питанката, последната питанка си е питанка. Да. Добре. Мисля, че вече разгадахте какъв е смисълът. Сега ще ви представя в кошмарния вариант, когато имаме червено. Когато нещата не са по никакъв начин случайни, при 25%, може би това трябваше да покажа първо, но няма никакво значение, вие вече знаете отговор, въпреки всичко тук от така наречените съгласен съм махнал 40% от тях, само от тях, нали, гласните съм ги оставил. И при 15%. Предполагам, вече успяхте да прочетете това нещо, защото просто вашите мозъци сработят достатъчно добре. За разлика от една машина, която не толкова добре се справя с асоциация. Така, причини. Картинките, които виждате и сега, това не е точно в контекста на Big Data, въпреки че Big Data може да бъде събирана по различен начин и това е абсолютно валиден случай. Значи, в случай, когато Data Frame, не знаете какво означава Data Frame? Кажи го ти. Когато вие си правите дадено проучване, правите някаква извадка върху него и в тази извадка попадат някакви хора или някакви други единици, от които вие ще трябва да съберете информация, но това е по-простия Data Frame. И този Data Frame е желателно да бъде направен първо на базата на някаква съобразена с теорията, валидна постановка или въобще валиден алгоритъм, а не просто първите 10%, които аз срещнах в моите данни. И после, нали, защото всички ние, когато правим нещо като статистика, се опитваме да обобщаваме. Нали, ние изследваме малко, пък се опитваме да кажем за многото какво е то. И обикновено това е доста интересен подход. Нали? Защо може от малкото да направим изводи за голямото. Е много важно нашия Data Frame да бъде наистина валиден, да бъде представителен по отношение на това, което ние изследваме. Тоест, липсата на доверие, когато вие събирате информация от източници, както преди години беше свързано с face-to-face интервюто и някакви такива подобни начини, така и в момента е свързано с това дали, събирайки информация по някакъв друг начин, хората са склонни действително да представят актуална и действителна информация и това веднага в контекста на това wrong data. И базиса на това нещо, психологията на това нещо е липсата на доверие, какво ще правите с моите данни. И несъзнаването, че това е полезно. Тоест, част от бизнеса е да убедите хората, че първо вие не сте престъпни, когато вие събирате данни, и второто е, че ще ги използвате наистина само в полза на обществото тези резултати. Или ако няма да ги използвате в полза на обществото, ще ги използвате за себе си, вие да ги възмислите така, че да ги мотивирате да участвате. И това е бизнесът тук. Много често, голям проблем е идеята, че тръгвайки да изследвате нещо, вие обикновено слагате едно заглавие, а под заглавието после знаете. И обикновено много обичате, казвам вие, разбирайки останалия свят, много хората обичат
сляпо да вярват, че като са сложили едно заглавие, всичко това, което е под заглавието, е точно това, което те действително ще съберат информация и хората точно това ще чувстват. Изключително заблуда. Така, на дефинирането на инструмент, с който ви ще съберете информация. Тоест, тук трябва една огромна инвестиция да се направи. Специалистите знаят как се прави това нещо. Затова действително да гарантирате, да валидирате, че въпросните или там инструменти, с които ще събирате информация, отговарят на целите на вашето изследване. В противен случай събирате данни за нещо, което вие си мислите, че е вашето, но не е точно. И последно, но не на последно място, в смисъл последния ред, но категорично не на последно място е все още голямото пренебрежение към това, че тези, които ще ви вършат работа, са достатъчно мотивирани да го направят. Това с стафа или това с обучението на сътрудниците е, може би то ще остане въобще валиден случай много дълго време. Все още се правят изследвания, като изключим България, която е особена. Дори на световен топите мога да кажа, че в света действително много голяма част от изследвания все още се правят тук face-to-face, така че този, който застане пред респондента, трябва наистина да знае какво пита. От тази гледна точка всички тези неща, в крайна сметка, могат да бъдат обобщени като лоша организация и тя наистина е в ръцете на тези, които провеждат изследването и трябва да се държи сметка за това нещо. Но остава все пак въпроса и въпреки всичко имаме резултат. Някакво от нещата просто не може да ги управлява. И какво правилно там нататък. Така че да отидем до метри. Аз определено ги разделя на три групи. Така наречените елиминационни методи. Най-интересното е, че тази теория съществува в този си вид като теория, като нещо, което е наистина познато от последните 20 години на миналия век. Тоест достатъчно много, мога да кажа. Значи има история не повече от 40-50 години. И въпреки всичко, масовия случай, дори и този, който едва ли не софтуерите ви подсказва, е възможността просто да ги махнат. Има ли? Мислим, това е ред, изчезва. Втората група е методите при така наречените игнорируеми механизми. Първите два случая, когато имаме мислим, с беличките. И третия случай, когато имаме червеничко. Когато имаме случай, когато нашите липсващи стойности не са случайни и тогава всъщност всичко е в ръцете на изследователя, защото това са винаги, няма унифициран подход, няма единен подход, защото причината да липсва дадени стойности не е случайно, винаги е в контекста на базата данни, която изследвате и просто наистина човек трябва добре да е познава и да има достатъчно богат арсенал от методи, с които да може да идентифицира тези случаи. Сега, много спокойно да направя крачка напред, да сметнете условните вероятности за поява и така нататък. Не знам колко ви е родно всичко това, но анализ в тази посока винаги трябва. Поне в моята, заставайки от нас, да ви кажа, но все пак. Това е някакси изключително важно. Така наречените елиминационни методи, те са два, ако сте срещали. Кой от вас работи с нещо, с SPSS първо? Добре, кой не работи с SPSS? Всички го знаем. Добре. SPSS е много директно адресацията, там има действително двата подхода, list-wise и... Тоест, има ли липсващ сон, целият ред изчезва. Също, друг подход, който е заложен в SPSS, е така наречената елиминиране по двойки. Тоест, аз правя един анализ с корелация, вземам случаите, за които двата ми реда имат пълнота. Не просто да махна въобще всичките редове, а само случаите, които... Сега,
И единият подход и другия подход си има недостатъци, при мен въобще не ги ползваме. Такова нещо няма. Трябва действително да сте сигурни, че процент на липсваща стойност е изключително малък. Тук като казвам изключително малък, мнението е 5% трябва да се анализират, под 5% при условие, че сте абсолютно сигурни, че те са абсолютно случайно появили се. Так? Тогава прибегнете към това да казвате. Казвам ли само от моя опит. И ако ти липсват много стойности в реда? Моля? Ако ти липсват много стойности в реда, такъв много празен реда. Ако липсват много стойности в реда, как да кажа? Добре, трудно е, защото много стойности в реда липсват, но то не задава ли повече въпроси това нещо, отколкото отговор? Добре, аз подхвърлих. Да, той вече е в филмите, а не в филмите. Така. Така наречените случаи, когато имаме игнорируеми механизми, по-естественият подход, не по-естественият подход, по-нормалният подход, ще да кажа. Защото естествено да ги махнем. Нали? Има проблем, махнем проблема, няма проблем. По-нормалният подход е, когато решим, че тези липсващи стойности са важни, а да са важни означава, че ние трябва да направим нещо с тях. В един случай, по-простия вариант е да им сложим нещо на дупките. Имаме питанка, или NA, или NaN, или Null, да слагаме нещо там. Вторият подход, който в интерес на истината казва така, добре, ако ние вземем, че използваме първият подход, ние отсекретяваме нашата база данни, след малко ще ви го покажа. Отсекретяваме в определена посока. Това, че изкуствено, ще го кажа сега, но после пак ще ви го покажа, изкуствено засилваме релациите между съществуващи пълни данни. Което само по себе си не е съвсем статистически коректно. Ние трябва да сме безпристрастни, в крайна сметка, правейки едно действие на въвеждане на стойности, директно използвайки, да кажем, някой модел, ние опоручаваме резултатите си. Едва ли не се опитваме да стигаме до там, че почваме да лъжим с данните, с статистиката, която правим. Единично въвеждане. По-сивичко, виждате ли, номер едно е unconditional mean. Някой знае ли какво означава? Всички знаят. Значи, много просто предложение на почти всички софтуери е, ако имаш липсваща стойност, да го замеси със средната аритметична или медианата или някаква друга сводна характеристика от вашия ред. Ужасен случай. Забравете го. Значи, в момента, в който вие направите това нещо, тотално ви изкривяваме. Значи, представете само какво става. Вашия ексес, в зависимост от процента на липсваща стойност, толкова много отива нагоре, че опоручава, а на всичкото отгоре, когато залепите една единствена стойност, единствено value на определена липсваща дупка, толкова много редуцирате вариацията, дисперсията, и толкова много изкривявате вашето разпределение, че просто няма какво друго да си да кажа. Аз съм. Сега, метода на така наречени методи, моделните методи, типа, аз ще говоря по-конкретно с малко за обикновена линейна регресия, той е валиден метод. Той е така наречен conditional mean метод. Защо? Защото ние от едната страна имаме нашето разпределение Y, в което искам да налеем някакви стойности, от друга страна имаме някаква линейна комбинация от случаи. Тоест, това е все пак условна вероятност. Ако какво се е изпълнено, какво се случва с това там друго. Тоест, това е conditional. И третия, така наречените матчинг методи, знаете ли какво представлява? Идеята е да идентифицирате на базата на някакъв алгоритъм групи от еднородни групи, в които попадат и вашите с липсващи стойности, и да вземете някаква конкретна стойност от тази група и да я сложите на съответната. Да ги мачнете, да видите кое е най-много nearest neighborhood и подобно. Вземате най-близкия съсед и го слагате на мястото, където липсва съответната стойност. Не съм много сигурен защо conditional mean да изкривява чак толкова. Ако съм малко мислим... Ще покажа след малко.
В смисъл, че unconditional. Да. Ужас. Но за това ще кажа с conditional reading какво се случва, пък такава ли с unconditional? Така, аз съм взето казах какви са недостатъци. Тук силно се надценява. В смисъл, това са положителните страни. Когато използвате, изключвам unconditional meaning, conditional meaning матчин 5, видите коефициентите на зависимости, т.е. начинът, по който вие правите заключение как определена променлива ще предикне вашия резултат, остават валидни. От това, което в крайна сметка имаме като недостатък, е, че тестовите, които правим за доверителните интервали и грешките, които получаваме, за да може да направим нашите вероятностни заключения, силно се изкривяват. Тук, понеже е с червеничко, трябва да кажа нещо, което е вече типично от теорията на липсващата стойност. Идеята е, че не можем ние да възприемаме една липсваща стойност след нейния анализ като реална, като получена от базата данни. Това е, може би, гръбнака на цялата теория. Ако до тук нещата бяха статистика, тук е крачката в страни от типичната статистика. Тоест, винаги трябва да държим сметка, че въвеждайки дадени стойности, те са натоварени с несигурност, която ние по един или друг начин трябва да имплементираме в нашата база данни. Това е съответно приноса на Рубин 1987 година и общо това е гръбнака, нали, на идеята за анализ на липсващата стойност. В момента, в който трябва да въвеждам липсващите стойности, трябва да държим сметка, че трябва да внесем малко тази несигурност, която имаме, каква е реалната стойност. Множественото въвеждане е буквално проява, то е измислено от въпросния Рубин, проява на идеята действително да се добави известна доза несигурност, която се е измерена с базата данни, която обработвате, в въведените стойности, така че накрая да получите една консистентност по отношение на дисперсиите и всички останали сходни характеристики, най-вече дисперсиите, върху които се градят и тестовите статистики в нашето разпределение и в нашия анализ. Тоест, процесът при така нареченото множествено въвеждане какъв е? Избираме най-често един подход за единично въвеждане. Повтаряме го много пъти, като всеки един от пътите трябва да гарантира независимост от предходния. Анализираме различните бази данни по отношение на моментите на разпределението или съответно на характеристики, които искаме да оценим, а използваме вариацията между оценките като допълнение към вариацията или по-скоро дисперсията на нашите оценки на нашите данни. Така, предимството е, че точно това се избягва тази несигурност от единичното въвеждане, но има и съответно недостатък, че все пак човек трябва да е малко, как да кажа, запознат, просто да знае, че съществува това нещо, за да може да се го прилага и съответно да знае къде да го погледне като възможност. До тук с по-обяснителната част. Няма малко примери. Аз ви споменах, че става въпрос за симулация. Така че в случая съм симулирал 3 променливи. Типично X1 и X2 ще ги използвам като независими, като външни променливи, Y като зависима променлива, при която има 50% липсващи стойности, като механизма е напълно случайно липсващи стойности. Тоест, от тази гледна точка това би трябвало да бъде най-лекия механизъм, най-лекия вариант, няма никакъв проблем с него. Би трябвало да бъде абсолютно ясно и директно решението това какво може да направим с всичко това. Предварителните характеристики ви виждате средните, съответно са 50-100 теста и стандартните отклонения на всеки една от променливите. Виждате, те са достатъчно близки. Оригиналните данни
преди да махне липсващи стойности при Y, може да видите един регресионен модел, който е пуснат. Това, за което искам да ви обърна внимание, е стандартно самите оценки на коефициентите, стандартните грешки и те характеристиките, както и коефициента на детерминация. Този Зумни малко чисто. Square, не знам как да го зумна малко. Имаш имаш отусен. Къде е това нещо? Ладно, Дали си го прави? искаш да кажеш... Да. Да. Малко така. И... добре. И сега после на другата страна. Ето така става. Малко става в прези. Така, след въвеждането, аз исках просто да бъдат сравними. Това, което се случва след като имаме същия анализ, абсолютно по същия начин направен, само че след като вече имаме липсваща стойност върху така наречените останали данни. Тоест, това, което в дясно виждате, е след така наречения list-wide deletion. Просто съм махнал всички редове, в които има липсващи стойности на Y. Резултата може да го видите в дясно. Първото нещо, което се забелязва, предполагам, забелязвате, че стандартните грешки се променят, те статистиките се променят, но коефициента на детерминация обзето остава също. Защо нямаме изкривяване? Причината е, че механизма ни на липсващи стойности е напълно случайен. Когато имате такъв механизъм, това да изрежете редовете е абсолютно валиден резултат, като държите сметка за това, че ще имате почти удвояване на всички стандартни грешки. Просто причина, че по-малко наблюдение, а по-малко наблюдение не винаги действат в тази посока, в конкретния случай така. В други случаи увеличават дисперсия. Това, което тук съм се опитал да направя, е съответната регресия, регресионно въвеждане, единично регресионно въвеждане, въвеждам едни единствени данни, чрез регресионен модел. И след като съм ги въвел, сравнявам резултатите отново с получената база данни по отношение на предходните, които видяхте. Използвам регресионен модел, линейна регресия, за да въведа значението на Y на базата на X1 и X2, попълвам липсващата стойност и вижте какво се получава в ляво. Значенията на стандартните грешки са наполовина по-малки. Самите коефициенти са неизместни по естеството на това, че механизма ни е такъв, какъвто ние се мечтаем да имаме, но въпреки всичко, те своите статистики са почти, да ми кажа, отвоени на доста по-си. Много по-силно измерваме, в много по-голяма степен е силата на зависимост, когато става въпрос. И вижте какво е коефициент на детерминация. Тоест, изкуствено от един 0,81 при условие, че преди това беше 0,60. Многократно се повишава, това мисля, че вече е отговор на това въпрос. Точно заради това, че използваме, по-скоро окастряме въведените стойности от към вариация, от към възможност те да флуктуират в някакъв случайен. Тук има много източно. 50%, да, исках да бъде все пак нещо разграничено. Само да кажа, че това е доста реалистичен, в много случаи нереалистичен, от гледна точка на това, че повече случаи на повече. Да, практически се случват много повече. Категорично. По някои по-малко, но могат да зависи от дисперсията. Тук дисперсията по отношение на самите средни е много малка на самите признаци. Понякога, когато имате голяма дисперсия, резултатите са коренно, в смисъл доста по-драматични. И тук вече съм опитвам да видя всъщност какво се е случило. В ляво са оригиналните данни с облака от двумерното разпределение
нормално разпределение между Y и значението на Y и съответно предикнатите стойности от регресионния. В дясно виждате ли линията на въведените стойности? Там няма никаква вариация. Това е нещо, което в крайна сметка окастря нашата възможност да имаме адекватен инструмент за предвиждане на игри. Ние изкуствено го смачкваме и го вкараме в някакъв кълъп, който той няма. Няма какво да прави. Нещо, което се опитам път като алтернатива да ви покажа, е един много лесен изход от тази ситуация. Така нареченото стохастична регресия. Чували ли сте? Не. Стохастичната регресия е много проста. Вземаме се старата най-нормална регресия и вземаме, че лепваме към нея един стохастичен елемент. Измислен от нас. Но подчинен на дисперсията на остатъците от предходното. И псевдослучайно. Аз съм генерал с лаптопа си, ама в крайна сметка това няма никакво значение. Нали? Дали ще е псевдослучайно или напълно случайно, там ще гледам на Цезия как ти има ли някакво значение. Какво в крайна сметка... Какво в крайна сметка може да видим? Че резултатите, които... В смисъл, че не съм си ги нагласил, аз просто знам какъв е подходът, знам какъв е алгоритъм, са почти същите, като в оригиналния ни случай. Да, че аз работя изцяло само с симулации. Нали? При симулациите нещата са много чисти. Аз затова направих тази интродукция, че крайна сметка всеки може да доведе вашето емпирично разпределение по един или друг начин до границите на доброто разпределение за анализ. Тоест, все пак, когато говорим за регресионен модел или регресионен анализ, там трябва да бъдат изпълнени някакви условия. Нали? И е важно те да бъдат изпълнени, преди да го просто да натиснем F5 или F9 или там контрола R или там каквото ще натискаме, или преди да го дадем. Каква е същината на самия метод? Аз да казах, от остатъците на предходната ми, обикновената ми регресия, аз си вземам стандартното отклонение. Виждам го колко е просто в нея. И след като го взема, имам чудесно разпределение на остатъци, защото просто аз така ги симулирах, да бъде нормално разпределение, имах нормално, абсолютно случайен начин на елиминиране на липсващи стойности, така че това, което остава, в крайна сметка не мога и да очаквам да е различно от идеалния случай. Но това, което правя, е, че към обикновената регресия, която е Y imputation точка 1, което е от нормалната регресия, аз на всяка една стъпка добавям един случайен компонент. U идва от нормално разпределение, стандартното нормално разпределение 0 средна единица дисперсия, умножавайки го, т.е. разтягайки го до границите на стохастичния компонент от нормалната регресия. В интересен, за жалост не съм го измислил с този подход. По принцип аз го намерих в това четимо на Пол Алисън. Любопитен е този младеж. Ако го познавате, знаете, че има какво да ви получите. Той ми всичко отгоре е социолог. Странно за мен, да. И като резултат може да видите как изглеждат двата облака преди и след. Абсолютно валидно, коректно въвеждане с дори и този дребен трик, който в крайна сметка направихме. Но това, добре, ние подсигурихме вариация на нашите стойности, така че те да се доближат до първоначалното ни разпределение, но по никакъв начин не гарантирахме тази несигурност, която имаме, че те в крайна сметка ще бъдат въведени от нас. С единичните въвеждане това, за съжаление, остава малко в страни и това, между другото, остава малко магия как точно да се сметне, но това спокойно мога да кажа, че е по-доброто решение от простото решение на регресионното. Да, и няколко, вече почти за накрая, защото ми се бира, може. Не ви занимавам повече. Така нареченото множествено въвеждане. 5
отделни, независими въвеждани, като виждате резултатите, стандартните грешки при множеството въвеждане се очаква да бъдат по-големи. Защо? Защото сме добавили още един елемент на случайност, на несигурност. Този елемент на случайност или на несигурност идва от съответно от теорията. Тук в крайна сметка съм цитирал Андрю Гелдон. Познавате ли го този? Не го познавам. Да, той е също много любопитен беше. Но обърнете внимание, когато става въпрос за точковите оценки, оценките на параметрите, става въпрос за просто усредняване между всичките резултати, които сте получили в вашите алтернативни опити. А когато става въпрос за измерване на дисперсиите, разбира се, стандартното отклонение, имаме осреднения резултат от дисперсиите, плюс един добавъчен елемент за различието между оценките, които сме получили в различните групи. Тази несигурност, в крайна сметка, е елемента, който се добавя, за да се подсигури това, че ние не знаем, че не трябва да разглеждаме липсващите стойности, въведените от нас стойности като реални стойности, а съответно с някаква доза на сигурност. Тоест, както имаме, може да върнеш? Тук нърдовете се заинтересуват. Не, нищо. Смисъл, N е броя на N какво N е броя на повторенията, на различните опити. То сега няма. Това опити ще бъде два. Да, както в моя случай съм направил 5 алтернативни регресии, M е 5. Нарастване на броя на опитите, това ще втори член ще клони към B. А 5 отиваме. Да. При по-малък. Добре. Валидно е, нали? Валидно. Добре. Обзето с това горе-долу приключвам. Значи какво споменахме до момента? В началото се казахме, що е това липсващи стойности, причините за тях, механизмите, много важно, и това, че методите сами по себе си трябва да бъдат подчинени на механизми. Аз продължавам да смятам и продължавам, честно да ви кажа, да не го виждам, по никакъв начин анализ на механизмите. Що се отнася до самия анализ на механизмите, трудно е в момента да занимаем, но всеки, който е любопитен, може да намери подходящото четиво. Иначе като методи имам много, аз лично съм срещал над 500. Над 500, може би 1000, може би 2000. Тоест, всеки един статистически метод може да бъде метод за въвеждане на липсващите стойности. Но не това е важното в неща. Важното е дали го използвате правилно и дали съзнавате след като го използвате, какво накрая сте получили. Тоест, идеята да мислим преди да действаме. За разлика от случаите, когато просто вземаме едни неща, слагаме ги в едно нещо и каквото изплюе. F5 и каквото стане. Идеята е да мислим преди да натиснем F5. Вие се смеят гузно. Така, благодаря ви за вниманието. Ако имате сложни въпроси, не ми ги задавайте. Ако знам отговорите, ще ви кажа. Ако не знам, ще импровизирам. Но така иначе имате въпроси. Ако не са нормални разпределенията? Ако не са нормални разпределенията, трябва да ги направите нормално. Значи, вие така или иначе трябва... Целта ви, анализа на липсващи стойности, това е един подчинен анализ. Това не е главният анализ в вашата работа. Обикновено вие се опитвате да направите нещо друго. Така често е така. Искате да измерите зависимостта между явлението Хикс и явлението Y. В случая обаче, събирайки данните, вие сте получили липсващи стойности. Тоест, трябва да минете през този препроцесинг, анализа на липсващи стойности в тази група, докато стигнете до същинския анализ. Въпросът е, какво искате да получите накрая? Ако накрая ще използвате регресионен модел, вие пак трябва да направите нормалност на разпределение. Няма как да минете. Ако мислите да пуснете регресионен модел върху едно гама разпределение като зависимо и от друга страна гама разпределение, много съмнително ми е да си представя какви резултати ще. Доста се усъмня за резултатите, които ще получите.
Така или иначе, идеята да се направи това нещо винаги е почина. Ако обаче знаете какво е вашето, а то между другото лесно може да разберете какво е разпределението. И не е само нормално разпределението, има доста други разпределения, които също могат да бъдат използвани. Кажете, че всички, които познаваме. Заедно с техни трансформации, така че да се стигне до случаи, в когато ние знаем какво точно правим. Не сте ли съгласни? Не, съгласен съм, само че има смисъл много методите, цената са устойчиви за ненормално изпълнение. Някакъв път много трудно да получиш нормално. Понеже си така първото му изречение, което каза, че звучи все едно край, ако не е нормално. Ако не е нормално и умираш. Да. Аз на всичкото отгоре тук, обърнете внимание, ви показах случаи и само примерите ми са в непрекъснати разпределения. Има цяла една вселена, където става въпрос за дискретни разпределения. Тази е нашата, другата е странна. Да, друга. Действително, ние живеем в един индискретен свят, където, за съжаление, трябва малко по-големи обобщения да се помислим за нещата. Но опитах се да елементаризирам, защото някак си отвътре ми идва, като говоря с тези неща, да започна от тази. Да започна с представянето на нещата. И надявам нещо, което може и да не те чува до сега. Толкова добре казвам. Други въпроси? Благодаря ви много отново. Други въпроси няма ли? Да дам думата. Все пак аз бях подгряващ. Аз имах един въпрос. Не. Като слагаш вариация в дисперсия в импутираните данни, в Y, ако искаш да импутираш други хиксове, чрез хиксовете и да предвидиш някое друго Y, което, да речем, ги има всичките, да речем. Това хикс, който липсва, нарича се M алгоритъм. Expectation Maximization. Да, аз съм и В смисъл, той използва това нещо. Имаш няколко итеративна процедура. Вземаш една по една променливите и първоначално въвеждаш в тях. Обобщаваш характеристики, отново втора итерация, трета итерация. Намираш ли същите хиксове? Идеята, която е прокарана, ако правилно да разберем. Не, мен ми е, като намериш всичките хиксове, нали, липсващите и имаш някакво много Y, което искаш да предикташ. И имаш много хиксове и става някакво, нали, голям дейтасет. И ако искаш да му намалиш дименцията, ако направиш нормалните PCA, SVD, вариация няма ли да сложи някой компонент да го направи изключително по-важен? Тази по-голяма вариация. Да, ако се занимаваш каква е вариацията, защото не ще сложиш. Това е много валиден случай. Не знам. И аз не знам. Трябва да го видим. В интерес на истината, да направим. аз съм го правил в интерес на истината, главните компоненти, когато ги използваш за въвеждане на стойност, дават страхотни резултати. Но аз съм ги използвал като метод, около който итерирам. Така че не съм се замислял, когато вече имаме въвеждани стойности, като резултат, имаме пълен DHZ, какво в крайна сметка се случва с нашите главни компоненти, когато той трябва да предиктува. Но това трябва да го итерираме. Въпросът е какви предпоставки, какви са условията, при които решавате. Разбирате, това, което казахте вие, че гъртате отгоре върху айсберга, а всъщност тук като вземете kernel learning, statistical learning, те решавате и тази задача. Припълване на липсващи данни се казва интерполация. Дори се казва интерполация или екстраполация. Ама те statistical learning не случайно го измислиха, защото там се прави една итеративна процедура, нали, kernel learning, че и machine learning и той това прави. Едни итеративни обучаващи процедури. Да, естествено. И просто лека по лека едни итеративни процедури, за да може да разберете каква ви е средата. Я се замислете, когато трябва да итерираме в някаква грешна посока, какво се случва? Целта именно на лърнинга е да си изберете добре посоката. Именно. Това е. А тук вие просто, понеже са ви много общи формулировките, нали? По-отгоре, нали? То регресията, както разбирате, това е така. Човек като няма какво друго направи, прави една регресия. Statistical learning, той прави регресия, но по много хитър начин, разбирате. Това е цялата работа. И machine learning и той прави това. Просто това да не решите. Machine learning е по-следваща стадия, нали, където се прави обучителните процедури са по-сложни. Добре.
Ще го правим. Но човек, просто така трябва да гледате. Хубав е старта, нали? Но така трябва да гледате на тия области. Те това правят. Просто имате неизвестни стойности някъде между известни. Нали? Как да ги намерим? Това е огромен проблем. Това е, като е специфицирана ситуацията по-конкретна, нали? Тя се решава с по-конкретна. Става ли много частно решение? Да, машин learning е абсолютно частно решение. Именно, да. Много специална задача. Да покажа една... Много специална, разбирате ли? Те са такива движения на един робот, като погледнат там се решават точно такива задачи. Просто за да видите траекторията, по която да се движи и как трябва и така да набарвате, да попълвате празните стойности, разбирате ли? И всякакви такива подобни. Вземете на машин learning, тази задача се решава. Ще взема. Добре. Още веднъж благодаря за отговорите, които даде.